Хак, направен от Кристиян Николов, по-познат като Криската, и Ивайло Колев през 2023 година, или Лава Бер, който е създаден от отборът на Лава Бер, които са Лина, Анди, Дани, Дени антилопата и мисля, че това са. Коя напитка е по-добра? Това е нещо, което вие трябва да решите в коментарите, но също така трябва да погледнем и в това видео. Коя напитка е по-здравословна? Това е един много интересен въпрос, на който е време да отговорим. Хора, попитах ChatGPT този въпрос и както виждате, той каза, че според него напитката Лава Бер е по-здравословна, тъй като няма захар и кофеин, също така има добавени витамини. Но също попитах ви вас, хора, кое предпочитате, Хак или Лава Бер, и повечето от вас всъщност предпочетоха Хак, но много голям процент от вас предпочетоха и Лава Бер, което е доста добре, обаче не отговаря напълно на въпроса коя напитка е по-добра. Затова искам да напишете един коментар Хак или Лава Бер. Също така, ако мислите, че водата е по-добра напитка, можете да се абонирате за канала и разбира се, оставете по един лайк, за да се сподели това видео и до други хора и да видим те какво предпочитат. Хора, ако говорим за вкус, лично аз предпочитам Хак, но всеки има различни предпочитания. Някой от вас може да предпочита Лава Бер, друг Хак, трети вода, повечето хора вода, разбира се. Вода е скритият бутон за абониране. Също така можете да оставите по един лайк на това видео. Отново ви казвам, за да стигне до повече хора и те също да решат този въпрос, Хак или Лава Бер.